Никакви банкови клонове. И след нова година искате да смените левове в новата официална валута евро, идват на помощ Български пощи. 3000 техни служители от 2230 пощенски станции в страната ще бъдат обучени как да ви помогнат с обмяната. На какво можете да разчитате? Наш гост тази вечер е Станимир Белинов, заместник директор на Български пощи. Здравейте, Здравейте. И добре дошли. Всъщност, 2230 пощенски клона не са цялата ви мрежа в страната, но достатъчни ли са да помогнете на хората? Достатъчно са да помогнем на хората. Тези локации са избрани в населени места, където няма банки и финансови институции, в които също ще са включени в процеса за еврото. Така че от тази гледна точка, правителството е възложило на Български пощи този тип услуга, която е услуга от общ икономически интерес, в интерес на гражданите и на обществото, за да получат достъпност до услугите и в случая конкретния, до обмяната на еврото, без да имат притеснения за това. И в най-крайните райони на страната, и в най-затънтените и малки селца ще имат, стига да има пощенски клон. Точно. Ако правилно съм разбрал идеята ви, вашите служители до нова година трябва да станат, да имат уменията като на банковите служители или като хората в чейндж бюрата, да разбират от обмяна на валута, да могат да хващат, ако има фалшива валута, и да могат да броят с банкното броящи машини. Така ли е? Така е, да. Нашите служители в момента извършват подобен тип процеси, само че с български левове. Ще успеете ли да ги обучите до нова година? Обученията започнаха средата на юли месец. Първите обучения са приключили и то използвахме външна организация, сертифицирана за провеждане на обучения за касиери с валута. И сме обучили 54 служители, които са служителите, които де-факто ще извършват от тук нататък вътрешните обучения наши. Също така, по отношение на обученията, имаме вътрешен портал, наш онлайн платформа, в която са качени всички материали, всички оперативни процедури, плюс процедурите, които са с необходимата информация за еврото, са качени там, като спомагателен вариант за до обучаване. Сега, важните практически неща. Минава нова година, трябва да се обменя всичко в евро. Колко време хората ще могат във вашите клонове да сменят левове за евро и безплатно ли ще бъде това? От стартирането на 1 януари 2026 година на процеса, в рамките на 6 месеца, Български пощи и банките ще обменят евро безплатно за българските граждани. След този период от време обмяната ще продължи, но с съответните комисионни за услугата, която ще предлагаме. Разбирам, че освен евро, всеки ще може да си купи евробанкноти, всеки ще може да си купи и евромонети. Как ще става това? На разположение в всяка една наша локация, в зависимост от големината и възможностите за бизнес в населеното място, ще има по наша преценка определен брой стартови пакети. Какво значи това? Стартовите пакети са малък и голям. В малкия има по-малко на брой монети от всички номинали, които са големи, е малко по-голям. Малкия предимно за физически лица, тези, които искат да си закупят. Големите са за хората от местния бизнес. Имаш малко магазинче в селото, отиваш и си купуваш монети, за да може да спази закона да връщат в евро. Тъй като януари месец ние ще приемаме левове, но трябва да връщаме евро. Така че това е и за търговските обекти, които са и за компаниите. Добре, но вие по закон трябва да ограничите хората във възможностите им за обмяна на валутата. Тоест, не можеш да отидеш и да кажеш, искам 200 000 лева да сменя днес в евро. Колко е максимума? Максимум е 10 000 лева на ден. На ден на физическо лице. Трябва ли някаква предварителна информация да даде този човек, който иска да смени 10 до 10 000 лева? До 10, от 1000 до 10 обмяната ще става с предварително подадена заявка. А без предварително? Без предварителна заявка. Във всяка една от нашите локации ще може да се обменя до 1000. Хората, видяхме го и в нашия репортаж, самите те казват, в малките населени места са останали да живеят предимно възрастни хора. Могат да станат измами. При тях ще бъде по-лесно да бъдат измамени с евро или с левове. Напоследък са станали доста добри фалшификаторите, разбираме.
Как ще гарантирате, че вашите служители ще разпознават тези фалшификати, при положение, че дори в банките напоследък се затрудняват? Първо искам да успокоя гражданите, че не трябва да имат притеснения относно валутата, която ще получат от нас. Така. Тъй като ние ще бъдем захранвани от БНБ чрез нашата търговска банка, така че произходът и качеството на банкнотите, които ние ще даваме срещу левовете, които ще получаваме, са с гарантиран произход за истинност от тази гледна точка. Гаранцията на БНБ. Гаранцията на БНБ и на нашата търговска обслужваща банка. За да могат нашите служители да гарантират целият процес, ние сме закупили банкнотоброячни машини, които са с софтуер както за евро, така и за лева. Също така и други спомагателни технически средства. Ако има съмнения за неистинност на определена банкнота, тя да бъде допроверена, и съответно Съвсем кратък последен въпрос. За да бъдат спокойни хората, които влизат и излизат от клоновете ви по села, по малките места, ще има ли охрана? Да, ще има охрана. В момента работим съвместно с МВР, с набелязване на определени мерки, така че да гарантираме сигурността и спокойствието на гражданите в малките населени места. Тъй като, както всички знаят, това са населени места с ограничен ресурс, човешки, както и на МВР, така и на останалите служби за сигурност. Добре, желаем ви успех през тези няколко месеца. Задачата